В това кратко видео ще разберете как се употребяват най-често използваните предлози в немски език, които могат да бъдат използвани с падежите акузатив и датив. За да опишем местоположението на предмет, използваме винаги датив. А когато имаме движение или някой поставя даден предмет някъде, използваме акузатив. Нека видим къде се намира бухалчето. Когато то е върху кутията, ще използваме auf. Когато прелита над нея, ще кажем юба. А ако иска да се скрие под нея, ще е unter. Ако пък се премести пред кутията, ще използваме vor. Ако е зад нея, ще е hinter. Когато реши да си почине малко и да поспи, то ще влезе в кутията. In. Ако е между две кутии, ще кажем zwischen. За да кажем, че бухалчето е в непосредствена близост до нещо или някого, ще използваме am. И последно, когато искаме да кажем, че е до кутията, но няма близост, ще използваме neben. Помогнахме ли ви с предлозите? Оставете ни коментар, ако искате да разберете повече и за глаголите в немския, които ни помагат да определим правилния падеж. Абонирайте се, за да получите известие за следващото видео.